Добре, се е нагласила. И посрещаме. Ще е да видим каскета. Какъв съм? Здрави. Георги, добро е. Здрасти. А? Повече ти един каскет се помоля. За каскет. Здравейте, добре дошли. Кмета на Васарвол. Минах с аута. Това проект, къде правим, дали е ония проект? Ония, да. Водния проект. Канализация, водоснабдяване. На квартали. Живо здраво на всички. Искам да покажа я. Я се дъпне. Човек от листата ни. Господин генерал. Човек от листата ни, световен шампион по ММА европейски. Браво. Зала направи за деца в неравностойно положение. Кога ти потръбва? Катастрофа. Карат като... Първо ще видим църквата или първо ще им говорим? А? Както кажеш, да съм тук. Нека да говорим после. Ме добре съм. Добре. Малко нерви. Е така да влеземе само. Там ще го бъде. Внимание да не си губите времето, че Радев може нещо да си изказва. Да го пропуснеш. А, това ще ги бъдеш. Да, на какво теми? Как ти оце? Владиката пе. Е, тук може би да... Ето това, да застанаме само некои, да не влизаме вътре, после ще разгледаме. Влезте вие вътре. Колегите, дайте да пият. Ние колегите. Ето. Ето така, за да... Колкото можем. Така... Елате... Да? Заповядайте и вие. Много ви благодаря. Само да... Да? Време. Гергене. Вземи диктофон. Някой ако не му е нещо наред, да си казва, като е време. Всичко наред е добре. А, Андро, Софията и Дарик. Нека влезе. Влезе, добре. Ти ще омачка, къде ти? Искаш ли фотото да ме? А, добре. Първо искам да... Добре дошли. Кажа добре дошли. А те, които са живи и здрави, разбира се, че в днешно време и това е голяма ценност. Не, че не е била и предината. И искам да видите колко е хубав Бесарбовския манастир. И това са ни довели и младежите. Това, което сме направили, но това ще го говорим вътре. Иначе по злободневните теми. Въпреки смирението, въпреки това, което вчера направихме, предложението да се обединим около живота и здравето на хората във войната, която се води с епидемията, ми беше отговорено, че едва ли не се интересуват от мене. Но аз се интересувам от Радев. Като едноличен господар на държавата и ръководещ, привикващ министри, ЦИК, каквото му дойде кметове в момента. За радост някои се държат много почтено и разбира се вежливо отклоняват поканите. Се опитва да вменява и вини. В неделя на друг велик прекрасен манастир на Тасенов град дадох някакви пример. Искам да изясна какво съм казал, за да не продължи спекулация. Даже помолих тук Нунев от вакцинационен център да вземе ампули, за да покажем. Ето какво пише на ампули. 30 септември. Само това съм казал. С решение на Европейската комисия, Pfizer се удължава до декември. Претенцията ми е към Радев и министрите, особено здраве. Трудно е да го нареча здравен министр. Той би трябвало да
министър на болестта и смъртта. И така както разнасяха един ковчег и София, така да се разкарва с тях. Но да не им влизам в тон. Киселото мляко в магазина, когато му изтече срока на давност, магазинерите му намаляват цената. Да, може да е малко по-вкиснато, но е безвредно. И хората го изяждат. Но на по-ниска цена. Кога претенцията към Радев и Кацаров е, защо? Те не изляваха и както аз за AstraZeneca се обяснявах пред вас от сутрин до вечер, що съм я спрял. И последствие цяла Европа спря. Обяснявах, че това е най-евтината ваксина. Тя беше 2 евро, другите бяха по 25. И за да пестиме парите на данъкоплатците, именно за това сме поръчали големите количества Астра. Като даде дефекти, ние спряха. Отидох в Европа, в Виена беше срещата. След това се договорих с всички лидери. И в един момент в България дойдоха 3 милиона ваксини. Юли, август, септември мога да ви извадя всички наши пресконференции. Ние сме казвали, че дойде момент да се бракуват и схвърлят ваксини. Вместо тогава да излезе Кацаров и да настоява да се ваксинираме с пресните ваксини, а не с удължения срок. Повтарям за българите, те са безвредни. Но дали са толкова функционални? След време ще разбереме. Защото не е имало време това да се експериментира, да се докаже. Да бяха казали, моля ви се, на 30 ще им изтече срок. Почва го удължиме. Но идете се вакцинирайте, докато са в срок. Какво им пречи това да го направят? Тогава те обаче обясняха друго. Мафията ще ви плаши със статистиката от пандемията. Но това не го казвам, той важи за днес. Но го е казал Радев на 10.7.2020 година. А вчера същия този кандидат президент каза, видях с очите си какво е да даваш дежурство в пандемия. Има рязко нарастване на случаите. Призовавам към всички да сме отговорни и съзнателни. Като общество, само с спазване на мерките може да продолем това препятствие. Сиреч мафията говори. Вчера мафията говори. Ето е. Значи, или едното е било веро, или другото е веро. Един и същи човек. Изведете какво е казал Кацаров преди 3 месеца и какво е казал днес. Така че, молбата ми към българите, идете се вакцинирайте. Те са безвредни. Колко са ефикасни, ще разбереме Файзера след време. Сега няма кой да ни го каже. А що се касае до хубавите ваксини, пресните, те вече са в Норвегия поставени на норвежците. Те бяха продадени от Кацаро със съдействието на парламентарните сили, които крепят този човек. Това са фактите. Когато фактите да говорят, колкото и да ти е гадно, трябва да го приемаш. Снощи нарочно гледах новините, за да видя дали ще излезе. Вие знаете ли, че правителството тегли вчера третия дълг. Не го видях. Отразен. Значи първо изтеглиха 300 милиона, след това изтеглиха 500 милиона и вчера изтеглиха 500 милиона. Съобщението за Pfizer, за удължаването на срока, са го пуснали една вечер към 6.30, а с нощи от 7.25. Искам тук да разясна няколко неща и разлики. Вчерашните държавни ценни книжа, които заложих, са на 0,53% лихва. Когато ние теглехме дълг в началото на годината, беше минус 0,7, отрицателна лихва. И всички наши дългове са на отрицателни. Втория им дълг беше на 0,2% ли. А вчерашния на 0,53% и то на вътрешния пазар. Какво ни казва вътрешния пазар финансов? Дори българския финансов пазар няма доверие на служебното правителство.
за всички фирми и български граждани, които имат над 100 милиарда в банки, плащат отрицателна лихва. Ако вие си внесете пари, ще платите за това, че ви ги държат. А когато дават на българското правителство, на Радев, провалилия се, е на вече 0,52. И ако сметнете от минус 0,7 при нас, до 0,52, прави 1,2%. Не само ще връщаме пари, не само са задължили младите хора, в които много обичат да се кълнат и да говорят за тях, а вече младите хора ще платят и тази лихва. Тук следва елементарен въпрос. Ако бях журналист, аз ще го задам сутрин. Към Асен Василев. Абе, как Аджигил, толкова си успешен финансов министър? Как толкова много работи направиха, лихвите ви растат нагоре? Нямат ви доверие. Щях да питам и Кирил Петков. Ама като събрахте толкова инвеститори, а между другото БНБ банка същата тази казва, че минус 63,7 са намалели инвестициите в България. Не? Защо теглите дълга? Нали събирахте много пари? Еми инфлацията помпа огромни пари в бюджет. Аз съм правил 12 бюджет. От една страна говорят, че събирали повече, имали пари и по половин милиард през няколко дена тегла. Поразията, която вчера направих, че показаха на международните финансови пазари, че българския пазар, дори българския пазар не вярва на Раде, ако се наложи на февруари, март да се теглат пари, ще бъде от външните пазари на много голяма лиха. И всеки финансист това ще ви го каже. Сиреч, провала на икономически и финансов министър и от предишното и сегашното е и съизмерим в лихвите. Когато те говорят, всичко друго е празни приказки. Да кажеш, че се крадат 8 милиарда от България, аз си радко не грамотен. А ако сметнем, че те са 6 месеца на власт, би трябвало да са откраднали вече 4. Аз бих се обърнал към вас. Ние бяхме провели търговете. Така наречената инхаус процедура. Самата дума инхаус не е българска дума. Тя не е забранена от Европейската комисия, не е нарушение. Така както да имаш офшорка като Асен в Василев в Пандора, не е нарушение, разбира се. И питам. Велико Търново, Русе, строи ли се? Не. Докато не се върне ГЕРБ, няма един метър да ви построят. Нито на Хемус, нито на Русе, Търново. Един метър. Да ви е честито. Да ви е честито. Това мога само да ви кажа. И хаосът бил лош. Лош е! Когато си загубил десетилетия и един икономически център като Руси има нужда от магистрала. Един център като Велико Търново, София, Варна, Търново има нужда от магистрала. Затова бързахме да ви дадеме възможност да пътувате и да развивате икономиката си. Това е. Айде да видим сега. За 6 месеца един метър в България построен. И още 60 години ще мина. Както по 30 години беше започната Тракия, беше започната Марица. 37 години от първата копка и бяха направили по няколко километра. Това е. Господин Борисов, какво ли да ставали чудеса? Няма да станат чудеса. България вече е само Господ и затова аз обикалям манастирите. Българите вече може само Господ да ни спаси. И да нове българи, защото в ситуацията, в която вече е държавата, само Господ може да спасява. Тоест няма да има правителство в България до Коледа. Аз не мога да гадая. Не, предположение. Но от начина по който мълчат останалите политически партии. Аз много си извинявам, нали, с уважение се отнася към госпожа Нинова, но тя какви приказки говори за AstraZeneca. Сега мълчи. Какви неща говори, когато теглихме дълг.
А сега се теглят по половин милиард, половин милиард, все едно са по 5 лева. И са ваши дългове, наши. Не, те участват в правителството. Тихо! Ама тя, понеже има министри, мълчи. Областни управители. Мълчи. И вчера, те по-старите, помниш ли, имаше един виц за след 9 септември. Два врати. Единият партизан бил в Русе, а другия стражар. Помниш? След 9 септември, след 9 септември, а за младите, за вас го говоря. Той да го потвърждава. След 9 септември, изведнъж, стражара тръгва резко нагоре в кариера. Що? Защото брат му бил партизан. А партизанина тръгва резко надолу, защото брат му бил стражар. Нашия Радо Чолаков, неуспешен брак, преди 5 години се развежда, брата на съпругата му е областен управител в Лом. Само че ние ли чули недочули миналата среда, казват, леле майко на депутат от ГЕРБ, шурай му областен управител. Представяте ли си какво престъпление? И го умитат с решение на Министерския съвет. Той пада, премета се от кабинета, умира, съзаживява се, звъни по пътя на Копринката. Кво стана, бе? Абе, ти си шурай на... Абе, не съм бе човек, 5 години се разведе, не съм го видел, не съм го чул. Това е на Радев кадровата политика. Как се намират млади, почтенни хора. Радев звъни на Янев и Янев, оп, ново решение на Министерски съвет. Шурата става пак областен управител. Смешно, тъжно. Това е 21 век демократична България. Това е Радев. Е, съжалявам, искам да кажа нещо хубаво, но, както виждате, дори за броя на заболелите, починалите, не искам да говоря. Хубаво е земеделската реколта. Земеделската реколта е хубава, но дават, вчера професор Рачев го слушах, мощни урагани, циклони, а виждате и в Италия, и в Гърция, какво се случва. Държавна зима. А старите хора казват, че не сушата, кишата мури. В същото време от плана за възстановяване извадиха хидромелиорации. Едно съвременно земеделие, хората в Израел от пустинята правят полове и зеленчуци с капково напояване, ние ги извадихме от нашия план за възстановяване. За соларни батерии ще ги ползвам. И то батерии, които да съхраняват ток. Звучи абсурдно, но това е Радев. Това е неговото управление, това е неговото правителство. Това са факти. Дългове, огромни похарчени пари и всичко е до 14 ноември. Те пари ще ги опукат за нула време, защото идват много големи разходи. Само да сметнете на 2 там януари, когато се зареждат сметките за пенсионерите на НОИ. Там милиарди трябва. В момента бюджета им е всичко е тъмно. Всичко е непрозрачно. Медиите имат, не знам, дали забрана или не им се пита вече. Защото мене само това ме питаха. Те ще свършат кеша в февруари. Няма да има какво да правят. И в същото време се бият гърдите, че били добри финансисти. По мое време България беше с най-ниския външен дълг, заедно с Естония в Европа. И най-малкият дефицит. Сега, че нашето правителство винаги било на излиша. Сега дефицита им е 4,6-4,7 милиарда дефицит. Сега, че да го запълниш бюджета следващия актуализация, ти трябва 4,7. Плюс да върнеш тея 1,3 милиарда, колко става? Сега, че следващото правителство, ако вие сте премиер, трябва да почне както аз почнах, 2013-та са 6 милиарда и 700 милиона назад. Тото изведнъж ми беше паднал съда. Арбитражния Париж отсъди да купиме реактори. Плати ги. Кате милиарди 300 ли бяха. Орешарски беше спрял плащането по американски централи милиарди 200 или... Вече забравям, милиарди 200 и милиарди 300 са, ама кое беше милиарди 200, кое и 300?
сумарно е 2500. Плюс 3700 за КТБ да покриеме фалиралата банка на БСП тогава и ДПС. Станаха 6 милиарди и 700. Тръгнахме от под водата. Ама сега всичко се забрави. Всичко се забравя, всичко се говори. Имиграционните центъра в момента. Знаете ли какво е? Там назряват бунтове. При лошия Бойко, нула нелегална миграция. При лошия Бойко, 100 милиарда лева спестявания в банк. Огромни строежи на всякъде по цялата страна. И във всички сфери повече пари за хората. Във всички. Това давахме ние. И управлявахме COVID-кризата във време, в което света не знаеше с какво се бори. С сенки. Бориш се с сенки, не знаеш какво е. А сега целият свят излезе от кризата. Спряха мерките 60-40 в България. Спряха всичко. И отново говорим в България за локдаун. Ужас. Когато целият демократичен свят, Америка и Европа излезе от кризата. Съжалявам, но сами си избрахме това. Благодаря. Все пак, като сте дошли, запалете по една свещичка. Само Господ може ни спаси вече. И да видите, владиката чака, каква красота стана този манастир. Благодаря.